Михенци? Какво става? Боли те зъбката ли? Защо те боли зъбката? Аман? Така ли? Кое е зъбка, бе? Горното зъбче ли? Изи зъбчето ли? Къде е зъбчето? Къде е зъбчето? Къде? Ама ти има зъбче ли? Михенци? Татици? Ще ли прави зъбите на Михенци? Виж, Мартенци? Баткото, виж, баткото. Михенци? Абе, Михенци, бе? Абе, още не говориш ти? Да блокира. Вече нека да говори. И за ти. Пали го се взема с. Какво ще на тати? Всичко точно ли? И всичко точно ли, тати? Какво става тук, бе? Ще гледаш телевизия ли? Тати. Михенци, бе. Михенци, бе. Айде, ставаме да играем в кичек. Хоу! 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 Ще играеш кичек на татито така. Така, като поласнеш така, ще ми гледаш кичек на татито ли? Да. С папата така, ще играете големи гибеци ли ще фърляте? Да, като пораснем. Да, Михенци, да. Ако... Арти, говори, бе, мамо ти. Мамо, като се фърлим на зрителя. Гледай нея. Путката! Виж го, кочевата. Ама. Yes. Едно малко Михенци говори. Михи. Ще бе. Като един път прави. Отглежда само. Може да я болим, де. Нищо не й правя. Да той седна.